Нека да поговорим за лицевата естетика и за зъбите. По принцип, зъбите са основа на долния лицев етаж и те определят височината на долния лицев етаж, което има огромно значение за целия естетичен изглед на лицето. С течение на времето, когато стареенето напредва, зъбите се изтриват, в резултат на което височината на долния лицев етаж започва да спада. Целият долен лицев етаж колабира, в резултат на което лицето придобива старчески изглед. Освен това, тъканите на лицето губят колаген, губят своите еластични свойства, губят дебелината и въобще цялия обем на масните си тела, в резултат на което тъканите на лицето започват да изглеждат тънки и провисват надолу, в резултат както на стареенето, така и на земната гравитация. Какво се случва тогава? Искайки да изглеждат по-млади, хората отиват да видят дерматолог или още по-зле отиват при някой самозван специалист по лицева естетика. Специалиста по лицева естетика или дерматолог им казва: няма никакъв проблем, сега ще оправим нещата, и обикновено пациентите получават ботулинов токсин или филари в областта на някои бръчки, тук, ботулинов токсин в челото, в околоочния контур и така нататък. Получава се една тежка и замръзнала картина на лицевата естетика. На някои хора се харесва, всички имаме различни представи за естетиката, но това, което се случва в последствие, че когато такъв човек застане пред огледалото и се опита да се усмихне, усмивката не се получава. Не се получава, защото при усмивка всички тъкани отиват нагоре. А когато човек е с толкова много ботулинов токсин и филари, тези тъкани не могат да отидат нагоре, те са замръзнали като бетон. И съответно мимическите мускули не могат да повдигнат нагоре всички тези тъкани и да покажем зъбите и да покажем на света около нас усмивката си. В резултат на което тези хора, пациенти, отиват да видят зъболекар. Отиват при зъболекара си и им казват: искам да подобря усмивката си, искам като се усмихна да изглежда красиво. Зъболекарът обаче, аз или някой друг, почти нищо не може да направи. Нищо не може да направи, защото тъканите са твърде тежки, тъканите са твърде силно надебелени и твърде силно надолу. В резултат на което обикновено се стига до това, че пациентът финишира с едни много големи, огромни зъби, които поне малко да се покажат от устната и освен това в повечето случаи са и крещящо бели. Такива зъби силно привличат вниманието и въобще цялото лице силно привлича вниманието на околните и в повечето случаи вместо да изпишем вежди и изваждаме очите. Какво трябва да се случи? Първо трябва да се отиде при зъболекар. Когато човек не харесва външния си вид, когато човек не харесва естетичния вид на своето лице, първо трябва да отиде при зъболекар, защото е възможно възрастовите изменения първо да са се проявили при зъбите. Изтритите зъби се коригират, добавя се височина в долния лицев етаж, увеличава се вертикалния размер на захапката, имаме стабилна захапка и красиво изглеждащи предни зъби. Тогава с една красива усмивка можем да отидем при дерматолог и да получим, ако искаме, ботулинов токсин, филари и каквото и да било. И още нещо важно. Според Американската академия на дерматолозите всички ботулинови токсини и филари трябва да се резорбират след една година и след една година пациента, който ги е получил, трябва да е на изходното си положение. В повечето случаи не се получава така. Пациентите ходят непрекъснато при най-различни места, получават още и още нови дози, в резултат на което може да се получи твърде тежка картина.